Вечерта на 1 октомври 2014 година силна експлозия избухва във фабриката за боеприпаси до село Горни Лом. Два дни по-късно България е в траур. Загиват 15 души. Близките на починалите искат възмездие, но 2 години по-късно такова няма. Не е ясна и точната причина за взрива. След отлагане днес беше даден ход на делото за взрива в завод Миджур, но при закрити врата. Затворени останаха вратите и за близките на починалите. Отидах до деловодството, наказателно деловодство и поисках обяснение. Нали? Просто питане на какво основание е засекретено делото. Има две основания за съкратяване на дело. Това са при защита на защитени свидетели и при разгласяване на държавна тайна. 4 точки по списъка, които го определят като дело, което трябва да се гледа при държавна тайна. При закрити врати, пардон. Има държавна тайна в материалите по досъдебното производство. Поради тази причина делото се гледа при закрити врати. Предположение, че не искаме да съдим държавата, не се отговаря, че държавата няма отношение по въпроса. Остава на вас да прецените каква е истината. Дали има случай намеса на държавата при наличие на държавна тайна или няма? Какво представлява тая държавна тайна? Ще стана ли достояние некога тая държавна тайна, защото за това скрият много отговори, предполагам. На днешното заседание адвокатите и прокурора не постигнаха съгласие делото да се гледа по съкратената процедура. Затова то ще мине по общия ред. Това означава, че ще разпитваме 200 човека свидетели и 50 човека вещи лица. Следващото заседание е насрочено на 20 януари до година, а обвиняемите по делото, сред които и собственика на завода, който загуби сина си при взрива, запазиха мълчание.